Къде по-точно? Право надолу. Давай, нормално. Къде право? Право надолу, бе, минаваш, не е стръм. Пущай, пущай. Абе, пущай, бе. Тя ще ми се заметна крак, бе. Няма, Пущай направо, бе. Бояне, ако можеш, трябва нагоре да се върнеш, за да идеш при нея. Тук е много стръмно, трябва да ти помагам. Надясно карай. Айде, Танги, качи се и слезе, бе. Там, точно дето са ти краката, трябва да слезеш. Дето са ти краката, вляво от тебе. Там, да. Да, ама. Да идвам ли да помагам? Да. Бояне, сега гледай. Високо ми е!